Еден Азар. От гений до изгубен талант. Историята, която боли. Еден Азар е роден с топка в краката. Родителите му футболисти, а бъдещето му предначертано. На само 14 години той напуска домът си и заминава за Франция. Във футболен клуб Лил изгрява нова звезда. Тинейджерът, който играеше сякаш футболът е изкуство. На 19 вече беше шампион и избран 2 пъти за най-добър в Лига 1. Европа дебнеше, а Челси го взе. И там светът разбра кой е Еден Азар. Магиосник, който унищожаваше защити. Човек, който носеше изкратъл феновете. В Англия го заобичаха, а той остана легенда. И тогава сбъдна мечтата си, а именно отборът на Реал Мадрид. Но мечтата, която беше като сбъднат сън, се превърна в кошмар. Контузии, болка, наднормено тегло и пропуснати шансове. От геният, който трябваше да наследи Кристиано Роналдо, остана само сянка. Еден Азар, футболният художник, чието платно остана недовършено, но спомените за неговата магия ще живеят в сърцата на всички фенове завинаги. Както и въпросът, какво ако? А ти, как ще запомниш Еден Азар? Пиши долу в коментарите.